В утро в нашия град гостува психологът Павел Павлов. Той е член на Дружеството на психолозите в България и на Българската асоциация за тренинг и развитие. Добро утро и добре дошли. Добро утро, добре заварили. Радвам се, че имаме възможност да поговорим за едни такива важни неща, като начина да се реализираме, да се самомаркетираме, нали? Така беше формулирано. Разкажете ми малко повече обаче за вашия път до тук. Вие ми представихте вече като психолог и аз повече от 25 години работя като практически психолог и в частност в сферата на кариерното консултиране, професионалното ориентиране, както и се занимавам с обучение и с коучинг също. Така че темата за ориентиране в кариерата ми е близка и се занимавам с нея доста години вече. А защо се насочихте към нея? Видяхте, че хората имаме нужда от едно такова ориентиране професионално? Всички имат безспорно нужда от такъв тип ориентиране. Аз се насочих малко случайно, понеже беше свързано с работата, която върших по това време. Тогава провеждах тренинги за търсещи работа и стана ясно, че не е достатъчно човек да умее да се представи пред работодателя. По-важното е той да намери подходящото място, на което да отиде и да се представи. Така постепенно започнах да се занимавам с темата за кариерно ориентиране. Какви са първите три неща, да речем, които казвате на хората, които идват при вас? Аз обикновено им задавам въпроси. И първи е какво искат да правят в живота си, с какво обичат да се занимават и какво са направили до тук, за да постигнат тези свои цели. Това са общо дето трите въпроса, първите, които задавам, за да може действително да стане ясно, че избора на професия е личен избор в крайна сметка и е много важно човек да го направи съзнателно, на базата на добра преценка за собствените си възможности и разбира се за това, което предлага пазара, защото ние може да искаме много неща, но възможностите да са ограничени, така че това са основните първи стъпки, които трябва всеки един човек да си зададе, ако той тепърва си избира професия или пък ако му се е наложило по стечение на обстоятелствата да се преориентира и да избира наново. И по ваше наблюдение до тук от опита, който вече имате, ориентирани ли са хората, какво искат да се случи със самите тях? И да, и не. Защото има хора, които още в самото начало знаят добре какво искат и преследват тези свои желания упорито. Има и такива, които се поддават на обстоятелствата и реагират ситуативно. Сега аз не мога да кажа дали едното или другото е правилният подход, още повече, че ние живеем в доста динамични времена и човек трябва да е твърде гъвкав и да не прави прекалено дълго избори, защото може да се окаже, че е изпуснал подходящия момент. Но има една максима, че човек би трябвало да търси най-добрата работа за него, която обаче е постижима в точно конкретния момент. Така че различно е, за всеки човек е различно. Като цяло мога да кажа, че за съжаление тези, които те първа започват да мислят за своята професионална реализация, най-напред го правят твърде късно. Някои дори след като завършат висшето си образование, което не е особено ефективно. Най-малко, защото човек дълго време е учил нещо и в един момент се оказва, че не това е неговия път и той трябва те първа да предприеме редица стъпки, за да може да се реализира в професията, която си е избрал. И затова малко са хората, които мислят от рано за това какво им предстои, за да направят и правилните избори за училище, университет, допълнителни квалификации и така.
Но тя темата наистина стана много обширна и малко, не знам, не е ли малко трудно в една такава възраст, след като, например, сме завършили гимназия, вече да мислим толкова сериозно за напред. Обикновено по това време родителите оказват доста сериозно влияние върху изборите на своите деца. Така е. Аз бих казал, че ние трябва да започнем да мислим за това още преди да влезем в гимназия. Защото човек започва да се ориентира в това какво му е интересно още в най-ранното училище. И като попитаме децата, което е интересно в училище, някои казват, на мен ми е интересна математиката, друг казва, на мен пък ми е интересен, са ми интересни езиците, трети историята. Така че тези интереси се формират още от най-ранна детска възраст и затова според мен след началното училище е нормално да започне постепенно, разбира се, съобразявайки се с възрастта, да се говори за това как правим избори, свързани с професията ни. Това, че родителите оказват влияние, е вярно, разбира се. И ако родителите не са подготвени за този процес, сещате се, че и децата ще страдат от това. За това смятам, че е добре, говорейки на младото поколение за това как да избират своята професия, ние трябва до известна степен да продължим този образователен в кавички процес и по отношение на техните родители, за да могат те наистина да са добри помощници на децата си и да ги насочват към правилните за тях избори. И нещо друго също ми е любопитно. Преди време имах разговор с шефа на бюрото по труда във Варна, който сподели коментари от работодатели, че много често младите хора не само, че не могат да представят добре себе си като убедителни кандидати за дадена позиция, ами дори много често не знаят изобщо за какво кандидатстват, за какво работно място и за каква професия. Как можем да помогнем на тези хора? Като ги накараме да мислят сериозно и последователно за това какво наистина могат, какво искат да правят, и чак тогава да ги подготвим как да го представят по най-подходящия начин. Ако ти не знаеш какво точно искаш, съвсем естествено, че няма да имаш възможност да представиш добрите си страни от гледна точка на тази позиция, за която кандидатстваш. Ако има съвпадение между твоите желания, твоите, разбира се, способности, твоите таланти, то ти много по-лесно ще можеш да убедиш човека, с който разговаряш, в случая с работодателя, за това, че ти си подходящия кандидат за това място. Ако ти самия не си ориентиран, няма как да ориентираш някой друг. Така е, по принцип. Каква е ролята на информационните технологии в целия този процес? Ролята на информационните технологии е много важна за цялостното развитие на обществото. Малко клиширано звучи, но развитието на обществото влияе на пазара на труда. Респективно, с развитието на информационните технологии се разширяват възможностите ние по-бързо да стигаме до информация, в частност информация за пазара на труда, информация за професиите, информация за конкретните работодатели, по-лесно да комуникираме с тях, дори от дистанция. Вече се провеждат дистанционни интервюта през интернет от различни краища на света. И разстоянието не е чак толкова непреодолим фактор, колкото е било в миналото. Информационните технологии ни помагат за това. Те, разбира се, биха могли да ни пречат, тъй като социалните мрежи, например, разкриват много за хората, и работодателите се възползват от тези предателски мрежи, за да разберат неща, които в един разговор, в едно интервю, ти никога няма да ги споделиш, защото нормално е, когато се изправиш пред своя бъдещ работодател, да се представиш в най-добрата си светлина. В социалните мрежи обаче не винаги се представяме в най-добрата си светлина. От тази гледна точка информационните технологии са много голям помощник на търсещите работа и на работодателите, разбира се. Но те биха могли да бъдат и препятствие за наемане на работа, ако застанем
от страната на търсещия работа, но могат да бъдат и препятствия за работодателя, защото понякога в социалните мрежи се споделят нелицеприятни неща за определени компании. И така че този процес е двустранен. И едната и другата страна ползва информационните технологии като модерно средство за комуникация, за информация, за споделяне. И от друга страна би могла да стане всяка една от двете страни жертва на, този информационен поток. Тази откритост в информационния свят. Какви са шансовете за кариера в нашата страна в момента? И само от нас ли зависи какво можем да постигнем? Оптимиста би казал да, само от нас зависи. Разбира се, ако погледнем реалистично, ние виждаме какви ограничения има в България по отношение на кариерното развитие. За съжаление, икономическата криза продължи твърде дълго, което означава, че много трудно можем да правим планове за бъдещето, а кариерното развитие е свързано с планиране на бъдещето. Така че ситуацията в страната не е много прозрачна в бъдеще време и затова трудно можем да правим дългосрочни планове. От друга страна, ако човек действително е решил да се занимава с онова, което му е любимо, онова, което най-добре му подхожда, което пасва на неговия профил, на неговите знания, умения и таланти, той ще намери начин да се реализира. Мисля, че възможности за реализация има в България достатъчно. Разбира се, ние сме част от Обединена Европа и вече можем да се реализираме и в други страни сравнително лесно. Така че, ако човек търси реализация, той не би трябвало да бъде ограничен от пространството, той би трябвало да търси наистина такава реализация, която да му даде възможност да изяви в възможно най-пълна степен своите таланти. Ще имате лекция днес на улица Генерал Колев 54. Първо, от колко часа ще бъде тя? Лекцията е от 19 часа в Beehive Coworking. И вече всички места са запълнени. Мисля, че още от вчера. И едва ли ще могат да се присъединят много нови хора. Но пък, ако интересът е голям, надявам се, че ще можем да я повторим. За да накараме повече хора да се замислят за всички тези важни неща, които трябва да направим, независимо в кой период от житейското си развитие сме, за да бъдем щастливи с това, което вършим професионално. Защото ако ти вършиш нещо с любов, резултатите от него ще бъдат добри. Ако ти работиш само и единствено, защото трябва да се прехранваш, без да изпитваш удоволствие от работата, която вършиш, резултатите няма да бъдат чак толкова добри. Сигурна съм, че на тази среща с толкова много хора няма да може да зададете на всеки един от тях тези първи три въпроса, които задавате по принцип. Мислили ли сте как ще започне вашата среща? Мислил съм, разбира се. Аз почти винаги започвам с кратък, когато темата е подобна, с кратък разказ за моя професионален път. Мисля, че тогава хората могат действително да видят отношението на човека, който говори конкретно към темата. И това винаги става най-лесно, когато разказваш за себе си, а не преразказваш чуш опит. И оттам нататък, разбира се, е важно какви въпроси те ще зададат, защото понякога въпросите на аудиторията променя изцяло посоката на разговора. Но така или иначе тази тема ми е изключително интересна. Мисля, че съм доста добре информиран по нея и ще отговоря на интересите на тези, които присъстват до вечера на лекцията. Очевидно, вие правите това, което обичате и което харесвате. Кога го избрахте за себе си? Преди гимназията ли се ориентирахте или на по-късен етап? По това време, вече станаха наистина много години, също нямаше кой знае колко целенасочена подкрепа за професионалния избор на подрастващите. И тогава избора, той сега до голяма степен така, се правеше по посока дали си ориентиран към хуманитарни науки и към точни науки. Аз по стечение на обстоятелствата бях
ориентиран по-скоро към хуманитарните науки. И така избрах да кандидатствам психология. И после нещата продължиха в тая посока. Успях да намеря реализация в тази сфера и, разбира се, да се развивам професионално. И сега смея да кажа, че онова, което правя, действително е онова, което ми харесва. Обичам да работя с хора, обичам да ги накарам да се замислят върху това какво правят и какво им предстои. И ако мога с тези свои въпроси да им помогна, тогава се чувствам щастлив и доволен от свършеното. Пожелавам ви след тази вечер да се чувствате още по-щастлив и да успеете да провокирате аудиторията си да получи своите отговори чрез въпросите, които вие ще зададете и ще поставите като теми на разглеждане. Благодаря за тази среща, господин Павлов, и се надявам отново да се виждаме, когато сте тук. Благодаря ви и аз.